Здравейте! Получавам много запитвания относно шокови инсталации. Се оказа, че доста от клиентите не са запознати как работят, къде е тяхното предназначение. В случая сме монтирали шокова хладилна инсталация за нискотемпературно хладилно помещение, което поддържа минус 30 тестени изделия. Тук важно е да се проведе правилна коректна информация. В случая тестените изделия влизат на 25 градуса, 200 кг и за 1 час трябва да стигнат температура на продукта минус 30. По такава подадена информация имаме инженер, който изчислява нужната хладилна мощност, предоставяне и ние подбираме необходимото оборудване. В случая имаме 6-цилиндров Дорин италианско производство, 17 кВт на минус 40 изпарения. Имаме течност на отделител, да гарантираме добрата работа на компресора, масло отделител също, чек вентил. Ето тук са другите стандартните неща. Филтър, солиден вентил, наблюдателно стъкло, ниво регулатор на маслото и подохлаждане на фреона, което е съществената разлика от стандартен агрегат хладилен с агрегата за шоково замразяване. Ето го. В общи линии един шоков агрегат, изпарителя е вътре, т.е. да има пълната стена от хладилното помещение. Ако имате въпроси, оставям на разположение.